сега? Какво правиш друго? Аз ли? Това дет не ти харесваш, опитвам да бутам. Дет не ми харесва, ще го махнеш. Не мога. Става, ама трудно. Не видим интериора на лодката. За какво става на въпрос? По чехлички, защото вече на тази лодка ще се качва само по чехли. И не съм длъжен на такива туристи като Мацака Ара и Емо Нилса всеки път след тях да пускам прокосмокачката, да си носа чехли. Който иска да е на тази лодка от тук насетне само по чехли. Ето го. Интериорчето. На един от нашите майстори, троленгисти. От Apple Team. Изравняване, подравняване, всичко как си му реда. Те може да ги късаш. Его, Светли още работи някакви неща, прави приправа. Малката риба и тя работи. Ей, малката рибичка. Я погледни да видиш, погледни бати. Алекс! Какво пазанин. Може ли да лови? Идеално. Може ли да ловим риби? Не! И децата знаят как викаш. Стана перфектно. Емо, може ли да лови риби? А? Не, Ще се научи, няма страшно. Ай, това е от нас.